Материално и нематериално културно наследство в Южна Корея. Всички страни по света имат своя дял от културното и природно наследство, но някои са се научили по-ефективно да го защитават и да го правят видимо в международен план. От 60-те години на миналия век, докато Южна Корея още възстановява икономиката си след Корейската война, правителството започва да отделя значителна енергия за опазване и популяризиране на националното културно наследство. Ако в началото популяризирането на наследството е насочено предимно към националната аудитория с политически цели, през последните 3 или 4 десетилетия Южна Корея полага огромни усилия за популяризиране на своята култура в международен мащаб. Феноменът Халю, така наречената корейска вълна, изиграва своята роля в това южнокорейската култура да стане видима чрез музика, кино, мода и кулинария. Освен това, правителството използва културното и природното наследство, за да привлича чуждестранни туристи и да проектира образа на страна с богато минало и жизнена култура, засилвайки нейния глобален имидж и влияние. Очевидно е, че Южна Корея използва културното си наследство като инструмент на меката сила, създавайки положителен международен интерес и изграждайки влияние чрез културно привличане. Вписването на корейското културно и природно наследство в списъците на ЮНЕСКО е видима проява на тази мека сила. Признанието, идващо от ЮНЕСКО, функционира като гаранция за универсална ценност. ЮНЕСКО се е превърнала в културна марка, желана от правителствата, тъй като привлича голям брой туристи и има положително въздействие върху местните икономики, подкрепящи признатите от организацията обекти. Южна Корея има значителен брой материални и нематериални културни ценности, регистрирани в списъците на ЮНЕСКО от обекти като кралски дворци, крепости, будистки храмове и исторически села, запазени в девствения си вид, до живи традиции като операта пансори, драмата с маски или приготвянето на ферментирали сосове и лютата трошия кимчи. Всичко това добавя още едно измерение към Южна Корея, която познаваме ние в чужбина. Едното определено е привлекателната Корея, която познаваме чрез кей-поп, кей-драмите и козметичните продукти кей-бюти. Другото е динамичната Корея, на която се възхищаваме заради нейните технологии, модерен начин на живот и напреднала икономика. Наследството, вписано в ЮНЕСКО, добавя по-дълбок слой към тези образи, подчертавайки дълбоките корени на историята и духовността. Южнокорейското правителство полага непрекъснати усилия за привличане на международни туристи, осъзнавайки, че глобалното влияние и престиж разчитат не само на икономическата сила и технологиите, но и на стратегическото използване на културното наследство като ресурс за мека сила. А ако все още имате съмнения относно връзката между популяризирането на наследството в ЮНЕСКО и меката сила, просто погледнете как Южна Корея и Северна Корея са представени в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Към септември 2025 година Южна Корея има 17 обекта, вписани в списъка на световното наследство, докато Северна Корея има само 3. Това не е така, защото Северна Корея няма значими културни обекти. В крайна сметка, двете страни споделят една и съща история до 1948 година, така че и двете имат еднакво богато културно наследство. Вписването на наследството в ЮНЕСКО обаче е въпрос на експертиза, ресурси и международни връзки. Южна Корея е развила силни институции, обучила е специалисти по опазване на културното наследство и е изградила дипломатически мрежи, които улесняват подготовката на сложната документация, изисквана от ЮНЕСКО. Южна Корея също така има политическото влияние и културната видимост и така привлича подкрепа от други държави членки. Северна Корея, от друга страна, остава изолирана от голяма част от международната общност, което прави много по-трудно навигирането в процесите на ЮНЕСКО или популяризирането на наследството и на световната сцена.
Нищо не символизира силата и експертизата на Южна Корея в управлението на културното наследство по-добре от двореца Кьонбокун. В момента той е в процес на мащабен проект за реконструкция, започнат през 1990 година и планиран да продължи до 2045 година. Ако посетите Сеул, не пропускайте да се отбиете в двореца или поне наблюдавайте церемонията по смяната на караула пред него. Кьонбокун е самото въплъщение на последните 600 години история на Корея с нейните възходи и падения. Първоначално е построен като главен дворец на династията Чосон през 1394 година, малко след началото на династия, която ще продължи до 1910. Като символ на престижа на новата династия, дворецът е замислен като изключително сложно пространство. Той е дом на краля, неговото семейство и целият им антураж от съветници и слуги, а също така е служил като място, където правителството е изпълнявало своите властови функции. Историците смятат, че целият комплекс от сгради, дворове и градини е бил с размерите на около 500 модерни апартамента, всеки от които по 100 квадратни метра. Един основен аспект от строителството на двореца обаче скоро се оказва проблематичен. В началото на 15 век възниква дебат дали избраното място за двореца Кьонбокун е наистина подходящо. Геомантите не могли да се споразумеят дали планината Пугаксам, намираща се на север от двореца, наистина е основният източник на жизнена енергия за столицата. Цялото разположение на столицата и в частност на двореца е било проектирано около благоприятното разположение на тази планина. Това се смятало за решаващо, тъй като бъдещето на династията зависи от жизнената сила на двореца като център на управление. Ако геомантите са сгрешили и са избрали грешната планина, се е вярвало, че династията е обречена. Министри спорили в продължение на 2 века, търсейки знак дали разположението на двореца е правилно или не. И тогава настъпила катастрофа. По време на японските нашествия в края на 16 век, японски войници опожарили двореца. Геомантите най-накрая стигнали до заключението, че тази трагедия е резултат от пренебрегването на принципите на Фън Шуей при построяването на двореца. Кьонбокун бил оставен в руини, забравен в продължение на 270 години и посещаван само за ритуали в чест на основателите на династията. Дворецът бил възстановен едва през 60-те години на 19 век, когато предпоследния крал на династията преместил седалището си обратно в Кьонбокун. Проектът бил далеч по-амбициозен от оригиналния дворец от 14 век, тъй като кралското семейство искало да демонстрира своята сила и легитимност. Тъй като повечето от оригиналните строителни планове са били или изгубени, или унищожени при пожар, реконструкцията е трябвало да разчита само на останалите основи и стълбове. След това, по-голямата част от новия дворец е отново загубена, отчасти по време на японската окупация на Корея и отчасти по време на Корейската война. Разрушаването на двореца, особено по време на японския колониален период, е възприемано от корейците като загуба на национална идентичност и умишлено заличаване на авторитета на кралското семейство. Японските власти демонтират големи части от двореца, а през 1927 година дори построяват главното седалище на японското правителство директно пред двореца. Японският офис е наистина впечатляваща сграда, толкова голяма, че напълно скрива Кьонбокун. По онова време това е най-голямата сграда в западен стил в Азия, чиято форма и стил са предназначени да въплъщават модерността и силата. И до днес съдбата на двореца Кьонбокун е много емоционална тема в Южна Корея, свързана както с националната идентичност, така и с историческата травма. Така че не е чудно, че през 1990 година, когато правителството решава да започне нова реконструкция на Кьонбокун, първата стъпка е разрушаването на сградата на японското правителство.
Това обаче се оказва нелека задача. Сградата е толкова огромна, че само цената на разрушаването е непосилна за тогавашния държавен бюджет. Освен това, в началото на 90-те години на миналия век възникна ожесточен дебат, разделящ тези, които искат да запазят сградата заради нейната архитектурна стойност, и тези, които я смятат за символ на колониално потисничество и срам, който трябва да бъде разрушен. Тези, които подкрепят разрушаването, в крайна сметка печелят битката, което позволява на корейските власти да стартират цялостен проект за връщане на двореца към вида му от 19 век. Няма достатъчно информация за това как е изглеждал оригиналният дворец през 14 век, така че настоящата реконструкция се основава на архитектурните планове от 19. Първоначалната цел е била да се възстановят около 76% от двореца до 2030 година, но тъй като властите осъзнават, че проектът отнема много повече време от очакваното, планът е преразгледан. Крайният срок е удължен до 2045 година, а целта е намалена до само 41% от двореца, който да бъде напълно възстановен в първоначалното си състояние. Въпреки текущите работи, туристите могат да посещават двореца всеки ден и да се възхищават на смесицата от стари и реставрирани сгради. Посетителите веднага могат да усетят разликата. Оригиналните каменни основи и по-старите структури показват естествено стареене, докато по-новите сгради изглеждат по-ярки и по-свежи. Въпреки това, реконструкцията на Кьонбокгун се извършва с голямо внимание към автентичността и историческата точност. Експертите по наследство разчитат на оцелели основи, планове от 19 век, снимки и традиционни строителни техники, като същевременно използват и съвременни методи за безопасност. Проектът се разглежда в Корея като автентично възраждане на културната идентичност на страната, изгубена по време на колониалното управление и след това по време на войната. Това е най-големия проект, свързан с наследството в днешна Южна Корея. Всъщност, реконструкцията не включва само материалната сграда, но и пресъздаването на нейната атмосфера като жизнено и работно пространство на кралския двор. От няколко години насам дворецът е място за културни преживявания, които позволяват на посетителите да се докоснат до историята по-директно. Това е част от нарастващата международна тенденция на живия туризъм, при който посетителите се насърчават да се потопят в миналото чрез дейности, свързани с наследството. Освен възстановката на традиционните ритуали на кралската гвардия, гостите могат да участват в нощни разходки, традиционни представления, чайни церемонии или курсове за кралската кулинарна култура. За чуждестранните посетители, разходката из двореца, облечени в традиционната корейска дреха ханбок, се превръща в изключително популярно преживяване. Туристите могат да наемат елегантен ханбок или дори костюми, възпроизвеждащи кралско сватбено облекло от близките магазини и след това да влязат безплатно в двореца. Но не безплатният вход ги мотивира. Билетите за двореца са доста ефтини. По-малко от 4 български лева за възрастен, докато найема на ханбок може да струва 10 пъти повече от това. Разходката из дворцовите площи, облечени като кралски особи или благородници, е изключително живописно преживяване. Туристите често превръщат това в фотосесия, запечатвайки ярките цветове на своите одежди на фона на изящната дворцова обстановка. Много хора споделят тези снимки в Инстаграм, превръщайки Кьонбокгун в едно от най-емблематичните места в Сеул. Ако някога посетите двореца, не забравяйте, че той е много повече от очарователен фон за фотосесия. Той въплъщава историята и идентичността на корейския народ и борбата му за запазване на културното му наследство. Докато Кьонбокгун показва как Южна Корея възстановява своето материално наследство, страната е пионер в уникална система за опазване на нематериалното наследство, която се отнася до културни практики, които нямат физическа форма. Те се предават от поколение на поколение чрез изпълнение и памет. Това са музика,
танци, ритуали, устно разказване на истории, занаятчийски умения или дори хранителни традиции. В Корея примери изобилстват. Пансори, например, е форма на епично разказване на истории, изпята от един изпълнител, акомпаниран от барабанист. Това не е просто изпълнение, а израз на корейските борби, радости, социални и морални ценности. Съществува и конфуцианска ритуална музика, изпълнявана в кралския храм на предците, или кимджан, колективното приготвяне на кимчи в началото на зимата, което сплотява общностния дух. Всички те са признати за нематериално културно наследство на Корея. Интересното е, че Южна Корея е една от първите страни в света, които осъзнават, че тези нематериални традиции се нуждаят от защита точно толкова, колкото сградите и паметниците. Страната въвежда система за защита на нематериалното наследство още през 1962 година, точно когато претърпява радикални промени. Индустриализацията и урбанизацията постепенно унищожават селските общности, които са били хранилища на стари и автентични традиции, като народни песни или аграрни ритуали, изпълнявани от фермери, производствени инструменти или предмети на бита, които градските жители са спрели да използват. Тъй като много традиции има риск да изчезнат, голяма част от културната идентичност на Корея също става застрашена. Правителството осъзнава, че ако не действа бързо, традиционните песни, танци и ритуали могат лесно да изчезнат в рамките на едно поколение. Но да видим как корейската система за закрила на нематериалните ценности действа. Когато мислите за защитата на стара сграда, може да я реставрирате с камък, дърво или боя. Но как да реставрирате песен или танц? Не можете да го поставите в стъклена витрина. Решението на Южна Корея е да защити самите хора. Така се появява идеята за така наречените притежатели. На английски те често се наричат живи човешки съкровища. Това са личности, официално определени от правителството като майстори на определена традиция. Така че, ако сте признати за живо човешко съкровище, това означава, че държавата ви признава за най-добрия оцелял, практикуващ вашето изкуство. Независимо дали това е фолклорен театър, традиционна керамика или будистки ритуален танц. Не просто получавате сертификат и слава. Правителството ви предоставя и финансова подкрепа, учебни съоръжения и дори специална защита в случай на война. В замяна поемате голяма отговорност. Трябва да предадете знанията си на по-младите поколения. Това е може би най-важната част от системата. Живите човешки съкровища не са просто изпълнители или занаятчии. Те са учители. Тяхната роля е да гарантират, че уменията им няма да умрат заедно с тях. Обикновено те обучават чираци в продължение на много години в един вид връзка майстор-ученик. Този процес е всъщност много личен, защото традиции като изработването на керамика или изпълнението на танц с маска не са само въпрос на техника. Те носят културно значение, философия и начин на живот. Разбира се, никоя система не е перфектна и подходът на Корея е изправен пред своя дял от критиките. Един основен проблем е наследяването. Някои традиции разчитат само на шепа практикуващи. Ако едно живо човешко съкровище почине без ефективно да обучи наследник, традицията ще изчезне. Всъщност е имало случаи, в които определени занаяти или изпълнения са губили инерция, защото по-младите поколения не са се интересували от изучаването им. Друг проблем е самият избор, тъй като само ограничен брой традиции и практикуващи получават признание, докато други не. Помислете за гребени за коса, изработени от бамбук. В миналото всяко домакинство е имало поне един, но сега никой вече не се нуждае от тях. Дори като сувенири е по-лесно да се внесат бамбукови гребени, произведени в Китай. Освен това, наблюдаването на майстор, който прави гребен, също не е кой знае какво шоу.
Така че традицията за лично изработване на бамбукови гребени бавно умира, докато сценичните изпълнения, пеене, танци, актьорско майсторство са много по-привлекателни, така че са по-добре запазени. След това е въпросът за комерциализацията. Корейската култура става все по-продаваема и някои хора се притесняват, че нематериалното наследство може да бъде преопаковано главно за туризъм и печалба. Например, изпълненията могат да бъдат съкратени или опростени, за да привлекат публиката, потенциално губейки своята дълбочина и автентичност. И накрая има опасения относно солидността. След като една традиция бъде официално призната, тя може да бъде замразена в определена форма, обезкуражавайки естествената адаптация или креативността. Но наследството, по самата си природа, се предполага, че се развива с времето, особено в случая с традициите, които са се предавали устно в продължение на векове. Намирането на баланс между опазването и иновациите все още е сложна задача. Въпреки тези предизвикателства, корейската система е забележително успешна и е вдъхновила глобалните политики за опазване на наследство. Примерът на Южна Корея е вдъхновил Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО от 2003 година. Всъщност идеята за нематериално наследство, както съществува днес в глобалната политика, дължи много на ранния модел на Корея, както и на японския. Може да се каже, че Корея наистина е била водеща в мисленето за наследството като нещо живо и човешко, а не само материално. За туристите и международната публика нематериалното наследство предлага уникален прозорец към корейската култура отвъд съвременния кей-поп образ. Посещавайки Корея, може да се окаже, че наблюдавате вековен конфуциански ритуал и да се присъедините към местните жители в груповото приготвяне на кимчи. Тези преживявания ви карат да осъзнаете, че наследството не е само поглед назад, а и живи традиции в настоящето.